Това се казва живот. Тъй, че опитай и се отпусни. Спокойно. Окроти топлата, както се казва. Ще споделя нещо с теб, маниче. Ако се държиш като пчелата, ужасно се престараваш. На сянка хубава си полегни, вятъра да гониш, сили не храби. И всеки ден на живота се радва и по-добре бедите избягва и така няма спор. В живота важните неща са точно тук. Предавам се. Дано късметът не го напуска. Могли? Включи си и ти. Да търсим важните неща, в живота важните неща. Преди грижи просто забрави. Помни, простите неща, за всяка мечка са мечта. И с тях живота тръгва по вода. И с тях живота тръгва по вода. Прекрасно! Двамата се разбираме идеално. Харесва ми да съм мечка. Браво на теб! От теб ще излезне страхотна мечка. Та ти дори пееш хубаво. Ей, Мугли, ще прогониш ли тази досадна муха от носа на татко Мечок? Ау! О, когато гониш муха, си много... Марш да поноса гадина с манички от всички! Отнете възлясалите се ръце от бълкия! Ела си го вземи, шефе! Не, шефа, шефе! Да, заговедя! Добре, изпросихте си го, шеф! Това ще го укроти! Върнете ми моето хлапе! Ето да, вземи си го! Ой, това е мечешка мечта! Ето ти простите неща! Само опитайте отново, разбойници! Как ще го принося, синко? Синко, простите неща! Веднага го ще